Стефан Сулаков и Галя Асенова са кандидат-президентската двойка на Национален фронт за спасение на България. Кандидатите за кметове на НФСБ за предстоящите местни избори са Данчо Хаджиев в София, Валери Симеонов в Бургас. За Пловдив това е Димо Желясков, Стара Загора, Гергана Микова. Ямбол, Нетка Карска, Монтана, Милен Найденов. На север Веселин Налбантов, Приморско Стоян Диханов. Айтос Димитър Марчев, Черноморец Румен Ангелов. Велинград Димитър Байрактаров, Златоград Минка Салагьорова. Трявна Ваня Колева, Правец Павлин Цветков. За кандидатите за президент и вице-президент, за кметове и за общински съветници на партия Национален фронт за спасение на България изберете номер 6. Купуването и продаването на гласове престъпление. Партия Национален фронт за спасение на България кани всички свои членове, съмишленици и патриоти на предизборни срещи с кандидатите на партията за президент и вице-президент Стефан Сулаков и Галина Асенова в градовете. Монтана, 11 октомври, вторник, 18:30 в Младежкия дом, булевард 3 март, номер 98. Бургас, 12 октомври, сряда, 18:00, в спортна зала Бойчо Брънзов. На срещите ще присъстват и кандидатите за кметове и общински съветници в посочените градове. Купуването и продаването на гласове престъпление. Политическа партия Национален фронт за спасение на България организира срещи със своите симпатизанти и привърженици от община Бургас. 8 октомври, събота, 18:30, квартал Крайморие, кметството. 9 октомври, неделя, от 18:30, квартал Сарафово, читалище Ангел Димитров и квартал Лозово, читалище Тракия. 10 октомври, понеделник, 19:00. Купуването и продаването на гласове престъпление. Въпреки изявленията на ГЕРБ, че партията е видяла грешките си и е взела поука от тях, се оказа, че за Стара Загора важи точно обратното. В челните места сред листата на кандидатите за общински съветници отново се мъдри Светлана Иванова, доказала в обществото, че с люти ругатни и дерибейско поведение лесно се строяват партийните редици на гражданите за европейско развитие на България. Така, колкото присъства, толкова слушава. Абе, не може да гласуваме. Няма ги в списъка. Речен режим на гласуване за прегласуване на точка. Който е за прегласуване, тъй като и без това не е достоверено. И на мастенска шичка ти, като е и на Саша. Апострофирате ли прекъсната? И да спазвате правилника или да въпроса. Тъй като излагацията стана обществено достояние, председателят на Общинския съвет Тенчо Руканов се опита да накаже медиите, като възпрепятства достъпа им за отразяване на общинските сесии. По този повод Руканов роди и нова терминология в операторското майсторство, заявявайки, че подвижните камери вече трябва да са статични. Сред първите 10 попада и Дарина Гайдарова, която за по-удобно реши вместо да подкрепя ГЕРБ като съветник от Атака, направо да се влее в техните редици. Съветникът Тодор Николов, чиято фирма се прочу с псевдоремонта на пенсионерския клуб в село Горно Ботево, отново намери своето място в листата на ГЕРБ и ще се бори за шанса да повтори подвизите си от миналия мандат. Купуването и продаването на гласове престъпление.